вечер, драги зрители и наши приятели! Радваме се, че сте сред нас на петия тържествен годишен концерт на вокално-инструментална група Вдъхновение към Народно читалище Младост 71, посветен на днешния празник Ден на народните будители. Преди песенната част, за кратко слово ще дадем думата на Петър Вангелов. Няколко думи за самия празник. От кога е той и каква е логиката да се появява такъв празник? Какъв е смисълът той да съществува в нашата култура? Ще започна малко литературно в един исторически аспект. През 1762 година Паисий Хилендарски запалва факел на народното пробуждане. Минават десетилетия без видим резултат. През 1835 година Неофит Рилски отново издига този факел с думите: «Стига толкова спавание, що е спала България доволни векове». Подобни думи ще каже и дядо Петко Славейков много десетилетия след това. През 1886 година дядо Славейков казва: «Доволно вече сте спали, станете, дойде бъдни ден». През тази година вече на Просветния фронт десетки труженици, книжовници са извършили будителското си дело в България. Само за малко ще ви припомним тяхната слава. Освен история славено-българския, доктор Петър Бирон вече е издал Рибния бурквар 1824 година. Българската граматика на Неофит Рилски 1835 година. Мисли за сегашното българско учение на Васил Априлов 1847 година. Горски пътник на Георги Сава Раковски 1857. Български народни песни на братя Миладинови 1861. Нещастна фамилия Васил Друмев 1873. Кирево-разбраната цивилизация Добри Войников 1871. Това е и годината, когато се превежда цялата Библия на новобългарски език. И по думите на Пенчо Славейков, тя е причината да се сформира новобългарски език от Библията, както става и в Германия. След превода на Мартин Лутер се формира немски език. И сега на този фон. Будната съвест странно или закономерно се съчетава с въоръжена съпротива. През 19 век, благодарение на това пробуждане на съзнанието, се появяват Третото търновско въстание 1856, Априлското въстание 1876 и Сръбско-българската война 1885 година. Следват три кървави конфликта на 20 век – Балканска, Междусъюзническа и Първа световна война, които са вече по друга логика. Там вече нещастието на българския народ се увеличило толкова много, че духовността започва да запада. След тези въстания и войни довели до разорение на села и градове, до стотици хиляди жертви, оцелялото население започва да усеща остра нужда от запазване на народните идеали. Ето е причината. От отдаване на почет към просветителите на народа, в много селища се кръщават улици, читалища, училища на народни будители. Първото честване на будителите става на фестивала в Пловдив през 1909 година. Възниква идеята тези откъслични прояви да се узаконят в един национален празник. Кой дава тази идея? Инициативата е подета от голяма група интелектуалци, между които Иван Вазов, Станимир Станимиров, Александър Радославов, Стилиан Челингиров, Адриана Будевска, професор Беню Цонев, професор Любомир Милетич, доктор Михаил Арнаудов, доктор Филип Манолов, професор Иван Георгов, Елена Снежина,
Тяхното предложение е внесено през 1922 година от министъра на народното просвещение Стояно Марчевски в Министерския съвет за определене на 1 ноември за Ден на българските народни будители. Но това е само предложение. Чак на 28 юли 1922 година Министерството на народното просвещение излиза с окръжно номер 17743, според което 1 ноември е определен за празник на народните будители. Цитирам, ден за отдаване на почет към паметта на големите българи, далечни и близки строители на съвременна България. На 31 октомври 22 година излиза постановление на Министерския съвет за обявяване на празника официално за цялата страна. Същевременно цар Борис III подписва закона за въвеждане на Деня на народните будители чак на 3 февруари 1923 година и той става официален празник. След трите войни на 20 век българското общество изпитва остра нужда от духовни стимули, от духовни идеали, в които да укрепва духа му. Младото поколение има още по-голяма потребност от приобщаване към духовните ни ценности. Ето защо при обявяване на празника министър Стояно Марчевски казва, цитирам, първата наша грижа е да обърнем поглед към нашата младеж, към всичко ценно и светло от нашето минало и да я приобщим към това минало, за да почерпи тя от него бодрост и упование, сила и импулс към дейност и творчество. Нашата младеж трябва да знае, че животът само тогава е ценен, когато е вдъхновен от идейност. Само тогава животът е съдържателен и смислен, когато е обзет от идеализъм, когато душата и сърцето трептят за хубавото, националното, идеалното, а това е вложено в образците и творенията на всички уния наши дейци, които будиха нашия народ и го водиха към просвета и национална свобода през епохата на Възраждането. Прекрасни думи, 1922 година. Естествено, длъжен съм и да спомена малко по-тъжни факти. През 1945 година, за съжаление, честването на празника е отменено като ненужно, възстановено е след падането на тоталитарния режим от 36-то народно събрание на 28 октомври 1992 година. И от тогава 1 ноември официално е обявен за Ден на народните будители и на присъствен ден за всички учебни заведения. Благодаря ви. Концертът ни започва, като на пианото ще бъде Петър Вангелов. С едната китара ще акомпанира инженер Емил Янев. А с другата китара ще бъде ръководителя Георги Богданов. Магия съдбовна. Текст Радко Стоянов. Музика Георги Богданов. Се стали гърдите ни огън запар, мечтали красива ни вика на пар, да ветра усмивка лица да ни гали и птици на боя в небе полетят, да ветра
на воля в небето летя. Каква ли е тази магия свобода, която ни кара напред да вървим, която ни учи на ови синовна и прави духа ни така не сломи, която ни учи на ови синовна и прави духа ни така не сломи. Овие годители, верни народи, разбили правата на Божията нощ. Отдай живот, за да бъдем свободни, от вас идва нашата сила и мощ. Овие годители, верни народи, разбили правата на Божията нощ. Отдай живот, за да бъдем свободни, от вас и по нашата сила и мощ. Следовници горди, достойни смели, не пазим завета, любовта и свещен. До дето сърцата и огън се крие, не крачим по пътя, от вас осветен. До дето сърцата огън се крие, ще крачим по пътя, от вас осветен. Овие будители, верни народи, разбили правата на родската дом. Отдали живот, за да бъдем свободни, от вас и по нашата сила и мощ. Овие будители, верни народи, разбили правата на родската дом. Отдали живот, за да бъдем свободни, от вас и по нашата сила и мощ. От вас и по нашата сила и мощ. Красотата мина покрай мен. Седа. Текст Петър Вангелов, музика Георги Богданов. Красотата мина покрай мен, скоси от вятър развети, две очи осмислят моя ден, на вол от царството му взети, та с вълшебна лучка, та с магия, се струва непонятна вам. Но как разумен да открия, че да повярвате, не знам. Не плата са женско име ражда, чувството за красота, а звезден ти сми същата си жажда, твори то спорив на света. Лети духът от дъщери човешки, любивай ги с небесен чар, изписва ритъма на танц лудешки във формите телесен дар. Та-на-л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 а. Красотата мина покрай мен, скоси от вятър развети, две очи
осмислят моя ден. Навок от царството му взети, не мога тази тайна да опиша, що нося целия си ден. Душата ми все още ще бездиша за красотата покрай мен. Не плата са женско име ражда, чувството за красота, а звездите при същата си жажда твори то спорив на света. Лети докато дъщери човешки, овивай ти стелен сенчар. Писни свърни дама на танц лудешки, на формите телесен дар. Красотата мина покрай мен. Коимбра от репертуара на Лолита Торес и филма Във възрастта на любовта. Танцуват паду и знаки, как не достатка. Отзади спи
прости. Текст Христо Черняев, музика Георги Богданов. Нещата са по-прости, това ще разберете. Подобно гроб са трезви, подобно рождество. Орли кръжат на трила, размаха и крилете. И върховете светят зелено тържество. И върховете светят зелено тържество. Най-истински остава денят на труд подаден и най-еслана хлява, спечелен с люта пот. Далече красотата от блясъка помаден, от нойно слънце зре най-хубавия плод. Далече красотата от блясъка помаден, от нойно слънце зре най-хубавия плод. Търсете времето си, не в календара стене, и не в кръга еднакъв на точната стрелка, а в риска благороден и в подвига безценен, подадената топло, приятелска ръка, подадената топло, приятелска ръка. Най-истински остава денят на труд отдаден, и най-еслада клява, спечелен с люта пол. Далече красотата от блясъка помаден, от знойно слънце зре най-хубавия плод. Далече красотата от блясъка помаден, от знойно слънце зре най-хубавия плод. Търсете се недати, не в тичащи години, а в шеметните кръгове на рилските угли. Красна, където пламат български вестин. И знайте за какво сте на тоя свят дошли. И знайте за какво сте на тоя свят дошли. Най-истински остава денят на труд отдаден и най-неслана хлява, спечели с любов. Далече красотата от блясъка помаден, от знойно слънце зре най-хубавия плод. Далече красотата от блясъка помаден, от знойно слънце зре най-хубавия плод. От знойно слънце зре най-хубавия. Само за ваше сведение, тъй като имаме постоянни зрители, те ще се убедят, това, което ще ви кажа на останалите, че от днешните ни 24-5 песни, 12 са за първи път изпълняваме в тази зала. Тоест, нови песни са. Една от тях беше тази. И продължаваме с такава нощ. Текст Бянка Габровска, музика Георги Богданов. Изпълняват Тежка Василева и авторът. Не целувам ти очите, в нейните развихре се кръвта. И някакво безумие връхлита, превръщаме ли а как жена. Огромен водопада страст не запра, помита ни повича с мазиста. Селената от обих се разклаква, гледа ли към лад. Thank you.
строи, а през прозорецата добри денче, луната са участнически дни. Удоволствието и да гледате една прекрасна танцева двойка. Само на кавалера ще каза годините, че са 93. Общо ми казват 177 са им годините. Само толкова. Но по мое мнение, ако има едно световно първенство, те ще бъдат в тройката на танци за възрастта си. Thank you.
видяхте Катя Динчева и Петър Иванов. Нашите танцори. Следва италианския вечер на животворното слънце, чието прекрасни изгреви и запомнящи се залези отмерват дните на нашия живот. Солисти, инженер Емил Янев и Георги Богданов. И о том, как сил на сердце бьется.
разкажи ти, ей, за любима, ей, и на том, как силно сердце бьется. Но пришел другой, сумкой золотой, разве можешь спорить с богачами? И она ушла, счастье ушла, только скрипка плакала ночами. И она ушла, счастье унесла, только скрипка плакала ночами. Плачь, скрипка моя, плачь, расскажи, как солнышко блестело. Расскажи тебе, полюбимая, может быть, она еще вернется. Расскажи ей, а любимая, может быть, она еще вернется. На цигулката беше нашия отдавашен приятел, архитект Любен Йотов, който ще имате удоволствието с малко пак да го чувате. Скъпи приятели, отдавна не бях се вели, бях решил да се изтегля вече по порядни причини и възрастови и други непредвидени. Обаче старата любов Рождане хваща, а от друга страна стана едно събитие. Вчера присъствах в Руския културен център на 90 годишния юбилей на Маргарет Николов, която аз, както знаете, бях на Гамбринус, оркестъра Гамбринус, първи цигулар дълги години. От няколко години вече си отидоха по-голяма част от свестите и аз останах самичък. Обаче Маргарет Николова ни даде пример, че на 90 години още се държи, като се видяхме, естествено се разцелувахме, защото тя едни от най-хубавите си песни изпя именно с Гамбринус. А тя беше основен вдъхновител на великия Йожи, Йосиф Цанков, който е патриарха на българския шлагер. И сега в нейна чест, понеже тя беше основен изпълнител на неговите произведения, ще изпълним три от бисерите на Йожи. Първата — Аз живея за любов. Всеки си представя именно Маргарет Николова, която и беше основна песен. Тя не е само инструментално, ще ви е загадна, ще ви. Втората песен на Йожи е Облаци бездомни. Там вече не е само... Това е една философска песен за самотата и така нататък. Там ще се опитам и да пропея малко. А третата — Спи, моя малка сеньорита, двамата с Петю, ще се опитаме и като певци да се представим. Това е един от бисерите на Йожи, където той е автор и на музиката, и на текста. И така започвам с Аз живея за любов. Thank you.
бездомни. Вижте като мен сами, скитници сиротни, с любени очи. Плувате в безкрая, мами ми от вечността, с някаква мая, своята самота, след вас на юг. Ще литнат летните мъгли, далеч от тук, където залеза гори. Облаци бездомни, ви сте като мен сами, скитници сиротни, с любени очи. Небето в светнат, аз те чакам самота. Знам, че си далече и при други вече нашата обичат летя. Нивга няма да се върне, съм бе любовта за нас. Но с тази песен твоя бля чудесен нас отново оживя. Моя малка свирита, чак до утре свищита, сред нощни час. Спи, никой няма да те буди, рой в съня ти в груди, ще дойди на това. Спокойно затвори очите си, тъй сини, до слънчеви зари. Е, рано йо, спи, моя малка свирита, утре вдруг ще си честита, спи лека. Никола Апостолов и музика на Георги Богданов. Съм огънче в дните,
утрото целувано. Десперадо. Изпълнител на тази песен от едноимения филм е инженер Емил Янев. Thank you.
мрежите си заплитаха ивари. Късно скипеха сенките, сенките от легендите. Помниш ли белите вълни, покри злото весело, своята песен беше. От десетина минути. Тук ще има щанд с книги на нашия пианист, който има страхотни книги до сега. Осма книга вече издаде човека. И нито една не е за подценяване. Това ще ви кажа, защото съм личал. Пауза. Пропуснах и моля да ме извиниш, колега Апостолов, ако обичаш. Автора на текста на песента «Утрото целувам» и ще ви спомена един друг факт, че с него сме тандем, който вече направи 11 песни. Най-много, колкото всички ви. Thank you.
защо, че понякога сме мудни и подвластни сме на старостта. Нашите повелява нищо, че боли ни тук и там. Представя членовете на нашата група. На ударни инструменти Зорк. Пенк. Веска. Мария. Весела. Дешка. Тук Йорданка отзад. Отпред Вили. Юлия. Величка. Другата Вили. Люба отзад. Вече знаете двамата наши танцори и конференцията Бистра Пълбрува и знаете кои сме ние останалите трима души. Рума Мома, солисти Пенка Григорова,
и Веселин Василев. Петър Вангел.
виновата ли я, що люблю? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Целовал, миловал, говорю, что я буду его. А я верила все, и как роза цвела, потому что любила его. А я верила все, и как роза цвела, потому что любила его. Ой, ты мама моя, ой, ты мама моя, отпусти ты меня погулять. Ночью звезды горят, ночью ласки дарят, ночью все о любви говорят. Ночью звезды горят, ночью ласки дарят, ночью все о любви говорят. Виновата сама, виновата во всем, еще хочешь себя оправдать. Так зачем же, зачем эту лунную ночь позволяла себя целовать? Так зачем же, зачем эту лунную ночь позволяла себя целовать? Виновата ли я, виновата ли я, виновата ли я, что люблю? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Това, между другото, ми е дъщерята. Представяме една гостенка, която ще поздрави, ще направи поздравление от името на поетичен клуб Вяра, Надежда и Любов. Песента се казва «Прости ми». Présent, plus je vivais, plus de cœur, plus j'aimais t'entraîner.
c'est de toi que je rêve la nuit, mon amour. Pardonne-moi ce caprice d'enfant, pardonne-moi, regarde-moi comment. Je t'aime trop et je ne peux pas vivre sans toi. Когато си с девойката мечта и сподели с теб тя любовта, ти най-щастлив се чувстваш на света и с твоята любов полеташ небеса. На теб твоя песен ти си бе, що бе съм всеки ден за теб. Любовта е като рай, но в начало Исус край. Всеки иска да е в него и да върне вечно да без грижа. Но познай го е любовта за всеки глад. Той се чувства с кафе, без да нещо е спомен. Ла-лай-ла, ла-лай-ла, ла-лай-ла. И питаш се, защо не пусна те, какво попречи ти, какво ви раздели. За теб живота свършваш на цепя, не кръща всеки ден, за теб е просто ден. Любовта е като рай, но сначала и със край. Всеки иска да е в него и да бъде вечно да бе ближе. Но понякога е любовта за всеки път. Той се чувства скъбен, като нещо е зловен. Ла-лай-ла, ла-лай-ла, ла-лай-ла. Ла-лай-ла, ла-лай-ла, ла-лай-ла. Ла-лай-ла, ла-лай-ла. Gitara
zona più piano, qualcuno può sentire. Soltanto lei deve capire, lei sola deve sapere che sto parlando d'amore. Cantano i grilli nel grano di un passero sul ramo. Nessuno dorme questa sera, nemmeno me che quest'ora. Stringe il cuscino e sospira. La luna ferma nel cielo, la luce va sul melo. Chitarra mia suona più piano, anche se incerta la mano. Suona chitarra romano. L'ora di darle tutto il seme che ne ho cuore, di dirle addio per sempre o perdonare. Il sole caldo e poi scende la sera per noi. La notte odora di fieno, io dormo sul tuo seno. Dio, come batti il suo cuore? La gente dorme a quest'ora. Как мне дороги под Москвой.
как ни дороги, так московние вечера. Очаквах, че и вие ще пеете, обаче нещо изостанахте. Защо така? Just a gypsy who gets paid for all the songs that I have played, for all the records I have made. I have traveled all my land, making music for my fellow men. And I just get to live you cry.
I'll continue to travel. Don't forget the stars are turning back. If you listen to me, and I will make them soon before any other woman like a soul. She has listened to me, and you know please come to me for any other woman I have known. I have known, I have known. Музика Георги Богданов. Има хиляда вини. Дори ако външно на ангел небесен прилича, най-страшен от всички е нейния сном. Остани! Краде свободата на този, когото обича. Жената, приятелю, има стотици лица. Лолита и Кармен и вярно добро Пенелопа. Светица и ангел-хранител за своите деца. Господ и дявол и служат, когато по тропа. Светът ни красив. Каквото си сторил велико, било е за нея. Отнася те както по майва пелина призли. Полек ти е пътя, сърцето цена си нея. Ниската мъдрост подпила за своя Адам. За рая изгубен си плаща цената висока. Любия, раздай се на своята пева с склад. Не си се изгубил, щом има сърцето посока. Кей сега от репертуара на Дорис
Дей. Овчар Стоян. Овчар Стоян. Не сме сгрешили. Казва се Тома Има Иванов. Том Джонс е Тома Иванов на български. Далечна мечта. Знай, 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 ти Лайла, чакам те, ти Лайла, що при мен се върнеш в моя живот. О, моя ти Лайла, умра от любов. Аз чакам твоите стъпки по бялата стълба. Аз чакам твоите устни до моята уста. Ти моя обич, моя безкрайно красива далечна мечта. Знай, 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 ти Лайла, чакам те, ти Лайла, що при мен се върнеш в моя живот. О, моя ти Лайла, аз ще умра от любов.
красива, далечна мечта. Дай, дай, дай ти, Лайла, чакам те, ти, Лайла, щом при мен се върнеш в моя живот. О, моя ти, Лайла, аз ще умра от любов. О, моя ти, Лайла, аз ще умра от любов. Понякога се пада. Това Стоян Овчар не е за Овчарлък обаче. Сбъркал си е професор. И да вървим така. Ще помоля за солист Лилия Панова и автора също да изпълна тази песен. Имайте предвид, че не сме правили въобще никаква репетиция с нея. Тя от една година отсъства от групата и е изключително ценен член на групата, членка на групата, да? И ако е в състава ни, с една класа отгоре ще бъдем. Твърдо! Твърдо! Но житейските превратности са неочаквани и се налага да отсъства от нашия състав. Oh!
любовта в очите ни не стихва, сърца ни бият ускорено. Заедно сме толкова години и бедни радости човешки, обичта ни няма да отмине. Даже и когато правим грешки, обичам те, обичам те. Спете, скъпи очи, румънска песен, солисти, инженер Емил Янев и Георги Богдан. Скъпи очи, моята нежност ви пази. Върни тишина, скри се и не грей луна, не пилей лъчи. Забравен трепти, блясват листи елмази. Но угасва в миг и той, нека вашия покой нищо не смути. Щом до къщичката с двери тая малка песен долети, нека влезе тихо тя при вас, като най-светъл път в късен час. О, спете, спете, скъпи очи, и прекрасни сте вие. Покажете как да скрия, че за вас сърцето бие. И шепти лека нощ, отдавна спя, спете кротък сън и ви. Една цигулка въздиша в нощта, кого ли не викат я. Скъпи очи, моята нежност ви пази. Там е тишина, скри се и не грехота. Забравен трепти, светлат листи елмази. Но угасва в миг и той, нека вашия покой нищо не смути. Щом до къщичката с дрели тая малка песен долети, нека влезе тихо тя при вас, като най-светъл плюс в късен час. О, свете ви, свете скъри очи, прекрасни сте ви. Покажете как да скрия, че за вас сърцето бие. И шепти лека Георги Богданов.
приятели, това беше последната песен от нашия малко удължен с 2-3 песни или 4 станаха концерт. Но преди да си тръгнете, от вашето ръкопляскане е ясно, че ще си тръгнете доволни. Така мислим ние всички. Ще си позволя да ви отнема не повече от 2 минути за нещо, което искам да споделя с вас. Нашите любими управници се грижат непрекъснато пенсиите ни да са големи, между 250 и 300 лева. Тоест, като ежегодно ги увеличават с около 1 кило от по-евтиното сирене. До преди 2 години участвахме на собствени разноски в конкурсни програми в провинцията, от които печелехме символични награди. След това решихме да не участваме в конкурси, а да дадем отличните си средства, за да покрием разходите по пътуването и нощуването в най-затънтен и беден български край, така наречения Северо-Запад, забравен и от Бога, и от управници, от всички, или още по-точно Златния рок. Той е Златен рок преди 89-та година, наистина беше злата, а сега е ръждясал, ако може да разберете за какво става въпрос. С нашите безплатни концерти доставихме радост и хубави музикални преживявания на жителите на Белоградчик, на Видин, а преди няма и един месец и в град, едно китно градче Димово, на което подарихме наш хим по текст на Никола Апостолов, който си тръгна преди малко, спечелил миналата година на 10-я юбилеен поетичен конкурс в Димово. Това е затънтено градче с няма и 800 жители. И на този концерт присъстваха 50 души, колкото сте вие тук. За жалост, София, аз очаквах, ще бъде пълна залата, но не стана нищо. Така. Още веднъж благодаря на колегите ми, че осъществихме тези срещи с лични средства. Обръщам се към вас, молба, както миналата година, помогнете да заплатим на акордьора, за да акордира двете пиана, които бяха разбити направо и да може да правим репетиции, да помогнете сега според своите възможности и средства, за да може със събраните средства ние да отидеме и на някой конкурс и да участваме или на някой пак такова затънтено българско кътче. Желая ви приятна вечер от все сърце и от целия състав. Искам преди да се разделиме, само да кажа за днесния прекрасен празник, който наистина от български по-български, това е уважение към нашите будители. И искам само с 2 изречения да прибавя. На думата будител, санскритският корен Буда означава просветен, знаещ и в този смисъл зрящ и буден. Тогава честа да се нарекат будители са не само просветителите, учителите, но и всички допринесли за човешкия напредък, духовните водачи, дълновидните личности. Лека вечер на всички! Имаме ли 5 минутки или трябва да ти дам малко време с хората? Искат да помогнат, казичката е там на масата. Страхат ли сте?